Здравейте, уважаеми сънародници! Днес няма да има видео. За сметка на това, разпространяйте видеята от вчера. Там имате точно какво и как е нужно на България, за да спасим лева, държавата и народа си. Днес ще направя само едно нещо. Ще отправя пожелание към въздушно-десантните войски на Русия, тъй като днес това е техният празник. Уважаеми братя, покрови духа, веру и оружие, от имени всего личного состава Воинского съюза България и Българское национальное движение «Шипка» и от себя лично поздравляю командующего ВДВ Вооруженных сил Российской Федерации генерал-полковника Михаила Юрьевича Теплинского, моего брата, друга и учителя, полковника Квачкова, командир легендарной 15-й десантно-штурмовой бригады спецназа ГРУ, и всех десантников и ветеранов с 95-летия образования воздушно-десантных войск Советского Союза. Бойцы ВДВ ежедневно демонстрируют высокий профессионализм, отвага и мужество, как всегда. При решении одних из самых сложных задач в зоне проведения специальной военной операции проявляют умелое и решительное действие, характерное исключительно российскому бойцу. Сердечно желаю вам, как мои товарищи, братья и коллеги, дальнейших успехов и служения Отечества, здоровья и семейного благополучия с Днем воздушно-десантных войск. Желаю всех вам чистого неба над головой. Там, где мы, там победа. И вернуться с победой живыми и здоровыми к своей семье и детям. Победа будет за вами. С това приключваме за деня. Казах, разпространявайте видеоматериалите на щаба, които сме пуснали, които ви обясняват по какъв начин може веднага още днес, сега да се върнете цялата власт, без двете прасета, да изпратим всички тия буклуци в затворите, да ги арестуваме, да им докажем престъпленията, да ги изпратим в затворите, да върнем всички стратегически отрасли, включително финансовата система, под контрола на българския народ и държава, да спасим лева, да игнорираме окончателно дигиталното евро, което ще ви пороби завинаги и ще ликвидира и държавата и народа. По какъв начин можем да се гарантираме, че ще изкореним окончателно корупцията, организираната и етническата престъпност, да върнем обратно всички блага, които са ви нужни, като почивни станции, дял от всички компании, в които ви работите, за да получавате не само заплата, а дял от печалбите, което ще накара да бъдете отговорни и съвестни, да извършим ускорена високотехнологична индустриализация на страната и милитаризация на българската държава, за да гарантираме националната сигурност и заемане на едно от първите места на света по лидери на високотехнологичното развитие. Бъдете ми здрави, борбени, не се огъвайте пред сатанинската узурпационна хунта на двете прасета и техните долнопробни презряни слуги и агенти. И на вас също искам да кажа, без битка няма победа, без сила няма победа, а победата, така или иначе, ще бъде за нас, за народа. Единствения върховен, пряк и легитимен разпоредител с властта, ресурсите и съдбините на България. Лека вечер на всички ви. Разпространяйте линка към телеграм канала във всички български групи по целия свят. Господ Бог да благослови всички нас.
и нашите братя в Русия, и свестните хора в Украина, и всички славени и православни. България ще пребъде, дори ако се наложи с цената на всичко.